Добър ден на всички. Едно хубаво Sony имам тук за продаване. Модела е F420, транзисторен. Много добре работи. Сега ще ви покажа за какво става въпрос. Значи, всички превключватели работят. Баланс, високи, бас, усилване. Изобщо няма нещо, което да не работи по усилвателя. Има обичайните дръскотинки, ето тук въгъла, ето тук отгоре по лицевия панел, естествено нормално от транспорта. Така, хубава, голяма и тежка машина, солиден трансформатор. Сега ще кача след малко и спецификациите, който ще иска да ги погледне. Айде лекичка.